sempre misera, io lei s'affido, io le confido, mal cauto il cuore. Ormai non senti sì, felice a pieno, di suo quel seno, molliva amore. A bene, cosa dice ste chodim na kino? Barkau zanzalte, da ste umidane. Ей, тук трябва да е. Здравей, ние сме ти големи фенове. Ето ти един хималайски едълвайс. Къде намери този хималайски едълвайс? На Илиенци. Знаеш, че едълвайса не е наш. Трябва да го върнем на баба Кукурус. Добре, добре, прибирам го. Ха! Превластявате моята любима! Сега ще опитате гнева на супер зубара. Ау! О, не! Изгубих цветето някъде вътре в нея. Сега не е момента за това. Трябва да се умитаме. Ей, Майкъл, ела за малко. Това не са ли онези, които ни свиха едълвайса? Да, същите са. Ей, хрумна ми нещо. Добре. Хайде, де, къде се бави сервитьорът? Гладен съм! Извинете, може ли? Идваме и сегичка! Здравейте, какво да бъде? Теб не те ли познавам от някъде? Най-вероятно се бъркате, господине. Да ви препоръчам ли нещо? За мен една диетична кола, а за моята ефирна принцеса едно кило телешко с гарнитура от пилешки крилца и свински ребърца. Ще ми отнеме цяла вечност да намеря едълвайса в тази кочина. А нещо за пиене за дамата? Пст! Пст! Дева! Хей! Ще ми трябва помощ! Извинете ме за момент. А? Къде избяга сервитьорът? Леле, браточка, гледай колко изгубени неща! Имам чувството, че само ние липсваме. Явно вече не липсваме. Там има някой. Кой си ти, бе? Елвис, бейби, не ме ли познахте? Не се сещам. Аз съм Елвис, and here we go, and don't you? И що си вързан? Едно племе крейзи от качалки ме вързаха и иска да ми задат тази вечер. Идвате in time. Пичовес, ще можете ли to save me? Хубаво! Само побързай, Майкъл. О, но! Какво? Племето ли? По-лошо. Very по-лошо. Някакъв фрик идва към нас. Пипнах ви! Мислехте, че ще ми се измъкнете, а? Жестоко сгрешихте! Тази са екстра за жертвоприношение към нашата богиня! Бягай! А, ти пък откъде дойде? Бързо, съкровище мое! Бързо да не ни хванат диваците! Трябва спешно да излезем от тук! Не сам, бойс, намери хекси! Дами и господа, Елвис напусна the building. Абе, зубърчето вътре ли остана? Да, но парадоксът е, че и тя остана вътре. И ако изчисленията са ми точни, момчета, в момента са се изгубили в някакво друго измерение за винаги. Let's go на кино, бейби. На кой филм? Ами не знам, ще видим, може и хоби да гледаме. Полегнала е Тудора, бейби. Къде попаднах? Ехо! Има ли някой? Мамо!